Здравейте, YouTube! Както виждате, аз си събрах отново нещата и намерих още желязо. И затова почвам да го изкопавам. Така. Тук някъде имаше още, докато видях. Събрах и малко барут от един крипър. Не малко, а само едно барут събрах от крипъра. Но да се върнем на тук, защото там взех едно желязо. Люцах няма още. Така. Ох, пак е крипър. Ще събера барут да си направя TNT тогава. Ей, той пък гръмна. Добре, не е толкова. Важно. Сега ако взема излизам тук. Ето го желязо. Тук е едното. Събрали сме 29 желяза. Сега тук трябва да го измислим някак си. Да се кача горе. Качвам се. Оф, да горе сме. Така, сега тук някъде беше желязото майче. Беше, ама беше. Аз сигурно съм го изкупил. Като съм тръгнал да си събирам нещата. Добре, от тази вечер мога да излезна малко през нощта, за да убия паяци, да събера тази неща. Ох. Така. Качваме се. И вече всъщност не бе. Добре, пак паднах. И сега пак ще се качаме горе. Точно като луите. Само си играя. Това дърво за шурен си го вземаме е много чудно. Така, отиваме да видим там да... не, тук идвахме. Колкото помня. Да, тук къде имаше желязо и вода, така се спуска. Имаше едно желязо и тук две ли беше. Така, както и да имаме 29 желязо, това ми харесва. И сега отиваме да го изпечем. И мога да започна да събирам дърво, за да си построя къща. Аз крафтинг тейбъла си взех също. Това трябвало да не си го взема. Така, слагаме го тук. И от дърво ще си направим едно съндъче, което се прави така като печката, само че с дърво. Хоп. Обаче къде ще го сложим? Един бог знае. Така. Тук ще развалиме, за да го сложим и да мога да си го отворим. Така. Това желязно кюлче го слагаме тук. Тук имаме още желязо, с което сега ще ви покажа как да си направите кофа. Ето така. Взимате желязното кюлче. Така се прави ножица всъщност. И тя ще ми е полезна. Ето така се прави кофа. От която сега мога да ходя да събера вода. И да си направя градина. Вие видяхте, че миналия път взех 4 семена. Сега ще ви покажа точно как става. Ето тук ще вземем вода. Кофа. Така. Взимаме малко вода от тук. Разчистваме малко. Тук. И изкупаваме ето така. И това. Сега трябва да си направите
мотика. Идваме на крафтинг тейбъла и от дърво ще си я направим. Слагате две пръчки така. И от дъските така. Сега ще си направя и една каменна брадва. Така, така. Така, така и така. Сега мотиката взимаме. Всъщност, така по принцип слагате вода. Обаче сега ще покажа как да се седи семената. Правите така. Десен бутон на мишката с мотиката. Взимате семената. И ги съсаждате пак с десен бутон. Така, обаче сега не трябва още вода. Която ще си взимам от тук. Ох. Така. Ето тук ще взема вода. Така. Да си взема дърт. Точно така. И от тук взема още вода. Водата свърши тук. Добре, както и да е. Ще вземем ето от тази вода. Ох. Готово. О! Как ще се фърля? Ох. Така. И вземаме още вода. Така, връщаме се. И си слагаме водичката. Така. Да е готово. Абе, майко. Абе, аз да си ги засада по... Те ще си растат. Така, и сега би трябвало да ги изчакаме да растат. Или като израстат, то ще е станало на жито, от което може да си направите хляб. И от този епизод беше това от мен. В следващия епизод вече ви обещавам, че почвам да събирам дърво и да си правя къща от дърво. Това беше от мен за този епизод.